Снимаш магазин на паста за зъби? Който не си е взел паста за зъби, сега ще си вземе. Пак ли се загуби? Не, той става в Лисабон. Понеже знаеш къде е гейт. Ловче, готова ли си за Лисабон? Сега на къде? Вече в Лисабон. Давай да ги пробваме сега да видим. Овче сирене, така ли? Я да видим овче сирене. Харесва ли ти? Не знам, много да. Сирене? Овче сирене? Кашкавал по-скоро. Ага, кашкавал. Кашкавал от овца. Леко горчило. Те за това го предлагат с бира или вино, да. Това е за теб. Чакай. Сега ще пробваме риба. Панирано рибно пюре. Ага, като пай. Пюре, да. Да, рибен пай. Не може. И риба и картофи на едно. С кашкавал. Аз не съм много голям фен на такива работи, ама 5 от 10. Добре. Да. Пия. Какво ще пробваш? Кестени. Печени кестени. Няма ли си печени кестени? Не. Лисабон. Печени кестени в Лисабон. Сега ще го опитаме да видим. Като българското е. Да видим кога си хареса. Гривничка от корк. Със здраве да си я носиш. Чакай малко. Купих гривнички за Дилиза Еми. Същи като твоите? Да сте еднакви? Да. Обаче. Малко облаците да скрият слънцето. То влиза да отиваме към розовата улица. Айде към розовата. Да намерим най-хубавото и стъкло. Време за кафенце. Кафе пауза с сладолет.
Изглежда много, много вкусен. Вече в хотела. След 30 000 крачки. Да. Нека да видим стаята. Идеално чисто.